съм гладен, ма на кучешко ми ряза. Всеки яки пишеш 100% кожа. Уж Версачи, па така да се изложа. Твоя Адидас няма да те пусна в нас. Нужда съм от тяло, па с модите съм в час. Това кучител до обяд напълни всяка. Ай чао, казвам ти печалбата матака. Топ половер, нос, майчи, нос, нос. Той не е тиска, не прави на нос. Нет китайци, хора. Аз го встъл, то си мисля, че му говоря. Ликви или домашно вино. Дай екшен, дай драма, дай домашно вино. Просто губен, нещо не ми дава бас. Просто модел, ма техниката е час. Голям град, големи хора. Само ми дойда, дойда само филми и зора. Голям град, пълно е с тока. Пушколина право ми заспира тока. Голям град, голяма мръсотия. Нищо, тук ще развиям търговия. Голям град, пълно с бокуци. Нищо с помечани, искам да завойте внутри. Маркет ли добре, дай ми 13 тия. Тревали носиш ми даже, аз се не скажи. Ясно ли? И после се върни за бит. Моето лично типи как прилича на азит. Не, аз обичам пълнотията. Ясно. Хубаво. Хубаво. Виж го правя, виж го правя с него. Топ. Не мога. Много. Много се избърши. Добре. Ти откъде си? От София. От София. И аз така. Ела тук доле. Ела тук. Моля ти се. Аз съм чист на черга. Ами. Апай, няма да притесняваш. Къде първо май? Апай. Апай, няма да влиш навънка. Апай, моето момиче. Апай. Виж, това съм го тъпкал пипера. Виж, къде растат чушки, не? Виж, къде растат чушки. Месо ли ям? Кое? Месо не ям. Как да ядеш? Еми е така. Ще ядеш? Няма. Ще ядеш от гледа кой се приличала. Ядете и мечте и защо не му пука. Това спияр гърден, ния купува нука. Ти че поглед, май женски, ти че гриб. С кой ти че къл тая бичка кара чип. Китайски ресторанти, китайски магазини. Тука мога да изкарам 50 години. Обичи друга, че да видя свят. Не искам да чувам и за връщане назад. Никито ми каза, че аз ще стана богат. Мужа съм от село, ма ще живея в град. Тука ще живея, той за мен е рая. Стара ли спитиста вчера завършах в трамвая. Какво прави тази може да тук? Какво се прави взеда много интересно? Ние сме и дали, преди други сме и дали. Аз съм голям предал. Компютър разбира много добре. Така че казвам, компютър разбира много добре. Това фреска, без фреска е на арта си. Не, пустете от това да видите, че... Добре. Спевай! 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 Вей, спевай! Изо! Hello, man. Ей, казвай! Световара, вдесно, пуща го нагоре и... Той са големите етажи, там големите витрини. Голям град, големи хора. Само ме дърпа, дай да само филми и зора. Голям град, пълно е с тока. Пушколина право ми заспира тока. Голям град, голяма мръсотия. Нищо, тук ще развиям търговия. Голям град, пълно с бокуци. Нищо с помечани, искам да завойте внутри. Тук са бе! Западя. Ай, абе западя на цигарете, стига се измага. Не. Удари. Добре, само един път. Само един път. Моля се, ще ме обидиш. Моля се, ще ме обидиш. Какво търсиш, ма? Не, какво? Няма. Ти чули, какво търсиш, мадам? А? Да гледам, какво носиш още мен. Арпаджика хубав. Нали паджика? Не разбирам аз. О, идвам! Голям град, големи хора. Къде ви е Мекдонала? Голям град, пълно е с тока. А къде ви е аеропората? Голям град, голяма мръсотия. Дай един юниор кебаб. Голям град, пълно с бокуци. Дай да ударя един айран.
прави избора, а?